Ще си направя издателска къща. На компютъра излиза вече регистрирана Жанет. Аз няма да сменя името. Сложете тире 45. Какво значи 45? Еми, аз съм на 45 години, а и нали чувате какво крещят отвън? 45 години и стигат! Важното е на време да осъзнаеш, че с името си вървиш цял живот, че и поколенията след тебе. Динамичната страст на оцеляването ме държеше здраво за ръка и правех това, което зависеше от мен, за да върви работата. Така поддържах равновесието, което ме запазваше на повърхността. В мене живееше страхът, но той идваше преди всичко от нахално открития ми характер, който можеше всеки миг да ме подхлъзне, да цопна в тинята. Пък е хубав пустия му живот. Хубаво е да усещаш заздравяващите рани. Хубаво е да се усмихнеш някому и да се скараш с някого е хубаво. Да му млатнеш един по муцуната. Стига да знаеш защо. Да виждаш смисъла. Защо си нагазил из дълбокото на дълбокия живот? Аз не трупах милиони. Аз ги харчех, за да оцелее нашата литература. Големите ми усилия, насочени към издателската дейност, успяха да наложат поколения от талантливи автори. С това съм горда. И това ме радва. Това е път нелесен, изпълнен с много премеждия, грешки, но път, който ме изправи срещу мене самата. С капани на всяка крачка пред човека и поета в мене. Сънувах баща ми. Мекият му галещ глас ме попита: защо толкова много искаш да напишеш любовни стихове, тъще? Не разбра ли? Сама и обща в себе си живееш. Още щом се събудих, написах стихотворение, което започваше с думите на татко ми. И го приех като съдбовно. И накъде? Сама и обща в себе си живея. От себе си изтичам и се вливам в пороя на деня, където всичко за мен отдавна е отдавило представата за нещо хубаво. Училище за глухонеми е душата ми. Там всеки ден се уморявам от мимични жестове и все по-рядко себе си разбирам. Дали защото думите са абортирали от смисъл, или защото смисълът е абортирал от човека? Не знам, но подозирам, че представата ни за човечност е ограбена, така че нищото е мярката на моето можене, а имането е платената ми съвест на цивилизования мой живот, че и нататък отвъд израстъците изкусителни на мисълта ми, отвъд измислените блудства с идеала. Но ето, дори сутрешната ми закуска пак е болка и сякаш губи смисъл всякакво завръщане към себе си, към себе си, към себе си. Самите ние, хората, сме вода. Вървим уж по своя си път, ама току кривнем на някъде, сетне дълго лъкатушим покрай внезапните каманации и издатини на пресрещащото ни битие. Докато потънем накрая някъде или изчезнем сред безличната безкрайност на морето. Но нали все пак остава вкусът на нашата вода за тези, които идват след нас.
Добре дошли, наши верни приятели! Божана и днес ни събира, приютени в думите. Събирани, за да преразлистваме делничните си библии и отново да съзнаваме, че животът е чернова, а литературата си остава, беловата му. Събирани с онази гръмка и оглушителна мощ на гласа си, за да преобръщаме времето и да проправяме упорито като водата пътя на съвременната българска литература. Събирани, за да мислим за общото с цялото си сърце, отвъд собствените си пристрастия, отвъд самите себе си. Събирани с грижата за неукрепналия талант на младите и с признанието към заслужилите. Събирани за 24-ти път в един друг живот, далеч от уръфаното властно ежедневие. Животът на и сред литературата. Понякога съвършено крехък е този живот, но с дихание, което помита. Моля, посрещнете човека, който ревностно поддържа това дихание на литературата. Издателя Манол Пейков. Благодаря. Добре дошли на всички. Особено удоволствие за мен да застана тук, ще да кажа за 24-ти път. Тия 24 пъти аз съм присъствал, може би, на половината, обаче ми се струва едно малко чудо, че успяхме толкова години упорито да възпроизвеждаме, да повтаряме този фестивал, тези ритуали, тези срещи. Преди 24 години не беше се случвало български автор да е начело на коя да е класация по продажби в коя да е книжарска верига. За първи път това се случи през 2004 година в Хеликон и от тогава не е спряло да се случва, защото българската литература, която през 90-те години беше останала в миманса, поред причини, се издигна, възнесе се и влезе в сърцата на читателите. Мисля си също, че Георги Господинов, който преди 3 години спечели най-голямата световна награда за единична книга, не за цялостно творчество, все още, тази я чакаме, тогава е бил на 32 и естествен роман е бил съвсем млада книга, май още не преведена на нито един език. Рене Карбаш, която тази година беше номинирана за награда Букър, е била в 5-ти клас и е учила в Ловеч, 11 годишна, почти на 12, тя е родена на 8 юли. Фестивал винаги се провежда през юни. Освен, че 24 години са много време, почти четвърт век, почти половин живот, за някои хора и повече от половината, някои, които вече не са между нас. Това да устоиш толкова години ми се струва едно изключително постижение, едно много важно постижение. Мисля, че това е най-стария литературен фестивал в България. И е изключителен лукс човек да може да го гледа в огледалото за задно виждане и да си дава сметка колко важно нещо е упорството и постоянството, колко различен беше света ни тогава, колко по-малък беше, колко по-провинциален, начина по който гледахме на себе си, ограниченията, които си поставяхме. И как изглеждат нещата днес? Сякаш е било писано да са такива. Сякаш е било писано България в момента да е една от модерните литературни дестинации не само в Европа, но и света. Но всъщност не е било. Това е резултат от усилието на хора,
може би не много хора на брой, но истината е, че големите постижения в историята и на личностите и на държавите се случват благодарение на една шепа хора, които проявяват характер и постоянство. Ние ще продължаваме с Пловдив чете. Благодаря ви още веднъж, че сте тук. Желая ви приятна вечер и страхотна седмица, всъщност 10 дни, нали така, с събитията до 21 10 цели дни с събитията, с издателствата, които ни гостуват, с книгите и с техните автори. Приятна вечер на всички! Важно е да припомним, че в рамките на Пловдив чете от март до октомври се провежда поредица от литературни срещи и творчески работилници. Реализира се и дългогодишната инициатива Малкият Пловдив чете, която прави възможно деца и младежи да се срещат и разговарят с писатели, поети, преводачи на художествена литература, художници, илюстратори на книги, специалисти от света на книгоиздаването и библиотечната дейност. В края на септември и началото на октомври, като част от съпътстващите инициативи на фестивала Пловдив чете, ще се проведе и ежегодната алея на книгата. Най-мащабното пътуващо книжно изложение на открито в България, организирано от Асоциация Българска книга. При всяко едно от събитията преди, по време и след фестивалната програма на Пловдив чете, безценна е помощта на доброволците. Първата доброволческа група беше от ученици от Френската гимназия. Години наред Гери Георгиева, а от няколко години и благодарение на Кристина Рогошева, общността от доброволци на фестивала продължава да бъде своеобразната му кръвоносна система. Ентусиазма, всеотдайността и любопитството на тези млади хора превръщат фестивала в територия на мисионерство в културата. И така, преповтаряния във времето фестивален слоган "Ти прочете ли поне 2 страници днес?" вече за мнозина е увличаща страст. Какво по-хубаво от това да създаваш общност от четящи хора? Литературният фестивал Пловдив чете не би бил възможен без институционалната и финансова подкрепа на община Пловдив и отдел култура, археология и културно наследство. Като част от културния календар на града за 2026 година по проект на програмата Фестивали и значими събития. Сега за приветствие даваме думата на господин Пламен Панов, заместник-кмет в ресор култура, археология и туризъм. Заповядайте. Сърдечно благодаря. Първо щита награда на Мария Донева. Днес специален ден. Само преди броени минути завърши церемонията на Христо Герданов и трябва да кажем, че отново Жене 45 всъщност собра по-голямата част от наградите. Така че това е ясно признание за работата на издателството и наистина много се радвам. Откъде да започна? Истината е, че ако говорим за фестивал или събитие, защото ние имаме много събития като част от културния календар, но ако трябва да кажа кое е събитието, което много интелигентно поставя Пловдив на картата на България, на света, това е Пловдив чете. Наистина емблематично вече за 24-ти път. Така че хора, продължавайте, имаме нужда да насърчаваме да има още повече четящи хора. Така че на добър час и ние от община Пловдив, винаги когато зависи от нас, сме с вас и ще помагаме напред. Благодаря ви. Откроимо събитие в програмата на Пловдив чете 2026 година е представянето на филма "Естествен филм",
за писателя Георги Господинов. Прожекцията ще бъде утре, 13 юни от 19 часа в Лъки, дом на киното. Срещата с него и режисьорката на филма Калина Николова ще бъде съпътствана и от разговор за новото издание на знаковата книга на Георги Господинов "Черешата на един народ", излязла преди 30 години. Да, браво. Айде те! Поезията има своето специално място в фестивалната програма и чрез срещите с Мария Донева, Кристин Димитрова и Том Филипс, Адриана Андреева и Стефан Никога в разговор с Светослав Тодоров. Премиера на новата си стихосбирка ще има и Рене Карабаш, която, вярвам, ще сподели и емоциите си при номинирането за Международния Букър 2026 година. Късо кино в Фарго ще събере литературата и късометражното кино в общ разговор за силата на кратката форма. В програмата е включен и необичаен сценичен проект, който изследва езика, забраните и границите на публичното говорене. Това е театралният перформанс "Клетви" с режисьор Марион Дърова и участието на Мартина Апостолова и Николай Колев. В рамките на фестивалната програма литературната критика и съвременната българска литература ще се срещнат в формата литературно кабаре, който гостува за втори път на фестивала с участието на Здравка Евтимова, Теодора Димова, професор Пенка Ангелова и Борис Минков в партньорство с Международно дружество Елиас Канети и Сдружение Литературна къща с писание страница с тема на новия си брой "Кабаре". Новите форми на разказване и мисленето за литературата като пространство за обществен разговор са представени чрез гостуването на фестивала "Литературни срещи" с дискусия с участието на Благой Иванов, Мартин Касабов и Тодора Радева по темата "Дистопии и съпротива". Дискусията "Децентрализация на българската литература" ще постави въпроси за литературния живот извън столицата и ролята на регионалните културни общности. Особено любопитство сред фестивалните събития предизвиква разговорът "Наративни похвати в гейминга", посветен на начините, по които компютърните игри разказват истории и взаимодействат с литературните традиции. Издателство ICU ще реализира среща с автори със свои текстове в сборника "Бягащия човек от маратон до Марс", който събира лични истории, есеистика и художествена проза за бягането като спорт, но и като метафора на движението, промяната и оцеляването. Разбира се, свое място в програмата на фестивала има и представянето на преводна литература. В разговор за писателя Горан Петрович и превода от сръбски на неговите книги ще се срещнем с преводачката Жела Георгиева и с Вера Петрович, най-близкия до Горан Петрович човек и познавач на творчеството му. Богатата фестивална програма включва и 2 изложби: литературен вестник на 35 години в Дом на науката и техниката и изложба на носителя на наградата Златна четка в галерия Лабиринт. В рамките на фестивалните дни ще се проведе традиционното връчване на наградите "Читател на годината" от 5 до 105 на Народна библиотека "Иван Вазов". Важно е да отбележим, че всички събития от фестивалната програма са с вход, който е свободен. Вечерта на 19 юни, сред стихове и спомени, ще преоткриваме заедно поетесата и издателя Божана Апостолова, създател и вдъхновител на фестивала "Пловдив чете". А също така, в същата тази вечер, добавям нещо, което е лично, в двора на Драматичен театър Пловдив, където също ще се проведе и стихове и спомени, аз ще имам честта да прочета стихове на една моя любима поетеса, Ина Иванова, от нейната най-нова стихосбирка "Непокътна цвят". Освен това ще попея в компанията на Мирослав Торийски. Така че заповядайте, каня ви лично.
Партньори на литературния фестивал Пловдив чете през годините и днес са Община Пловдив, Народна библиотека Иван Вазов Пловдив, Общински институт Старинен Пловдив, Сдружение на писателите Пловдив 1961, Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство професор Асен Диамандиев Пловдив, списание Страница, Културен център Радио Пловдив, Фондация Елизабет Костова, Хотел Одеон и Новис Хотел. Добре, аз продължавам. Аз съм до интелектуалната среда. Добре, но тук трябва да благодарим и на всички журналисти и цялата медийна среда, не само в Пловдив, а навсякъде в България, за това, че подкрепят Пловдив чете. Това са Култура БГ и Българска национална телевизия, БНТ 2, Българско национално радио и Радио Пловдив, Вестник Марица, Пловдив прес, списание 032, Капана, Под тепето, Пловдив тайм и Литературен вестник. Благодарим на журналистическата общност и на фотографите, които в дневния си информационен ред вписват и българската литература, говорят за българските творци и държат билото високо, за да има равновесие на интелектуалната ни среда, Мария. Благодаря. Уважаеми дами и господа, съмишленици и приятели, настъпи най-очаквания момент от официалното откриване на фестивала Пловдив чете – връчването на Орфеевия венец. Наградата е учредена през 2006 година от трите пловдивски издателства Жанет 45, Летера и Хермес. През последните години се връчва от издателство Жанет 45. Златният лавров венец, изработен от скулптора Жорж Трак, е символ на жреческото в областта на българската поезия. Носители на наградата през годините са поетите Константин Павлов, Валери Петров, Борис Христов, Петър Анастасов, Дамян Дамянов, Стефан Цанев, Иван Теофилов, Иван Вълев, Иван Цанев, Калин Донков, Екатерина Йосифова, Александър Секулов, Иван Ланджев, Виктор Самуилов, Георги Борисов, Аксиния Михайлова, Валентин Дишев, Йордан Велчев и Цочо Бояджиев. Днес Орфеевия венец ще бъде връчен за 20 път. Зад почетната юбилейност на този факт са трупаните години на един нелек писателски път. Път, по който авторовото «Аз сме» създаде общност, която и днес противостои на неразбирането и на омразата. Пред нас ще застане личност, която отведе и води със себе си българските автори в лоното на световната литература. Личност, която не забравя, че нищо не започва от днес и няма да изтлее след нас и всяко свое отличие приема като признание за българската литература. Днес, сред множеството му международни признания, трябва да припомним, че през 2024 година Френската академия Маларме присъди престижната награда за превод на поезия на Мари Врина Николов. Отличието е за блестящия и превод на френски език на стихосбирката му «Там, където не сме». С Орфеев венец ще увенчаем поет, който признава, че внася контрабандно поезия в своите романи.
Но е вярно и обратното. Можем да открием ненаписани романи, контрабандно внесени в стиховете му. Ето защо с основание може да твърдим, че и в стихотворенията, и в разказите, и в романите, и в есетата, и в пиесите си, и в литературоведските си търсения, и при интервютата, и при изписване на поредното посвещение с автограф, и при общуването си с публиката, той винаги е бил, е и ще бъде поет. Описането, литературно опрашване е благодарение на онази пчела, читателя. Би казал навярно той и като изявен ботаник, наивист. Той умее да разлиства поетическите си истории така, че времената да заживяват едно в друго. Личната носталгия да се превърне в световна, същината на нещата да е и отвъд самите тях. Съдбата му е отредила да владее поетическите възможности на всекидневния език, на езика, който фотографира и бива поразяващ в фокуса си. Език, прозиран като полъха, който романтически ни отнася там, където не сме. Но и език като камък в лапидариума на паметта ни. Той създава най-важната лирическа книга на 90-те години и по-своему революционно, извън мелодрамата на патриотическия сантимент и преиграния екстаз от пиянството на един народ, актуализира мита за вечно неслучващото се българско там в избояващите фелизи на черешата. И днес, 30-летия по-късно, обираме плода на тази череша. Май само за черешово сладко, компоти или с малко въображение за пияни вишни. Разбираме, че и тази година априлското въстание няма да се състои. Но какъв по-добър повод да продължим охолно да си бъбрим с гълстин там, под сянката на черешата, за да бъдем все по-себе си, но и все по-отворени към света и да цъкаме с език на признанието му, че е писател и голям човек не се става без влиянието на бащата, без историите на бабата и без Борхес, разбира се. Дами и господа, Георги Господинов. Наградата ще връчи господин Пламен Томов. Благодаря ви. Ще го държа в ръка. На мен шапка не ми стои добре, пък венец съвсем. Избрах високия микрофон и сега трябва да се вдигам на пръсти, но винаги е хубаво да си избираме високи микрофони и да държим горе билото, както казваше Селинджер, който цитира Сафо, поетеса. Искам първо да кажа, че разбира се, тук витае дрезгавия глас на Божана. И това е, как да кажа, този глас си го носим в себе си и някак си винаги го чуваме. Това е, което остава. От някои хора остават гласове и гласа на Божана винаги ме преследва където и да съм и винаги съм в чувство на вина пред нея, защото тя така умееше да се обади и да ти направи комплимент, че след това се чувстваш виновен. Скарвате се, ти защо си продал тиража, бе? И така. Първата ми така благодарност е към Божана. Аз ще имам две благодарности. Благодаря на моето издателство. Казвам моето, то не е мое, но да, благодаря. Мисля, че сме заедно 25 години, четвърт век. Това е рядко разбирателство в България между писател и издателство. Благодаря за така лоялността, тя е взаимна помежду ни.
И една награда е голяма толкова, колкото са големи тези, които се вземали преди. Вие чухте списъка, така че пред тази награда трябва още да се повдигам на пръсти, защото са носили хора, от които съм се учил. И хора, които са ми помагали, част от тях съм имал късмета да бъда приятел, хора, които са ми помагали, когато издадох ето тази първа тънка книжка, Лапидариум. Тя е с кратки тристишия, писани на гърба на тогавашните билети от 6 стотинки, за да имам дисциплината да говоря кратко. Това са поети като Иван Цанев, Иван Теофилов, като Борис Христов, Константин Павлов. Така че затова тази награда е толкова голяма, колкото са големи те. Ще кажа или ще прочета 2-3 стихотворения. Искам, разбира се, да посветя тази награда на майка ми по 2 причини. Майка ми беше първият човек, който ми подари 3 томчета с поезия. Това беше... Аз пишех тайно поезия тогава, явно толкова тайно, че тя явно ми подари 3 томчета с поезия. Това бяха едно томче на Яворов, едно на Вапцаров и едно, и до сега не мога да си обясня, на Рилке. В смисъл, майка ми няма филологическо образование, но явно са пуснали Рилке тогава в книжарниците. Рилке го прочетох много по-късно, разбира се, но Вапцаров стана тема на дисертацията ми, Яворов стана тема на 90-те, играх смешно една роля в кръга мисъл, ролята на Яворов. Така че всичко, което ти идва в детството, има значение после. Никога не съм, винаги съм се чувствал като поет и казвам го, защото когато написах естествен роман, имах тази свобода да си кажа, аз сега ще напиша нещо, което винаги съм искал да напиша, което не влиза в някакви жанрове категории, и ако се проваля, защото сигурно ще се проваля, аз ще кажа, ма чакайте, аз съм поет. Аз вече бях издал Черешата на един народ, Лапидариум, и тези книги ми даваха свободата да продължа да пиша проза, която всъщност е някаква поезия под прикритие. Стихотворението от Лапидариум, казах, те са 3 реда, което искам да посветя на майка ми, което искам да прочета, то е свързано с майка ми, се казва Есен. Майка ми вари зад блока лятото на лютеница. За съжаление, няма вече кой да вари лятото на лютеница от тази година, но затова искам да посветя и тази награда на нея. И понеже стана дума за там, където не сме, това е книгата, която последно илюстрира друг човек, който го няма вече, но който е много свързан с Жене 45 за българската литература. Това е Яна Левиева. Художника Яна Левиева, която направи всичките ми книги. И това е последната книга, която тя направи, знаейки, че отива там, където не сме. Стихотворението се казва така. Там, където не сме, е вечен следобед и лято, муха и небе, и всичко, което не бе, ала беше, е там. Там е купата, дето се счупи, сега цяла като по чудо. Там е мама на 20, която не помня. Там е роклята, дето не посмя да си купи и сега и отива. Там е баща ми, висок и красив. Там надничам и аз за секунда, но още е рано. Още ме няма там. И другаде. Раят е винаги другаде. В раят са винаги другите. Другаде раят е другаде. Друг ад е. И последно,
това не става дума. Тази книга излезе преди 30 години, Лапидариум излезе преди 35 години. Това като окуражаване към младите поети, че никога не е късно да получиш Орфеев венец. Просто трябва да се почака малко. Поради дъждовете, едно стихотворение посветено на Константин Павлов. Дядо и светкавиците. Когато е мрак и светкавици, когато вали и светкавици, някой щрак и светкавици. Снимат ни, казвам ти, снимат ни. Ето сега гълъбчето, малко така гълъбчета. Кой ще е този гълъбчик, дето се пише с главната буква? На фотограф ни се пише. Всичко вижда, всичко снима. За него са нашите пози, за него са нашите рози, за него е нашето зеле, нашите кисели мимики. Като идем някой ден горе, казвам ти, цял живот ще разглеждаме снимки. Благодаря ви. От 2015 година се връчва и другата голяма награда на фестивала Пловдив чете – Златна четка. Тя се присъжда за най-добро художествено оформление на книги. Пръв носител на приза е художникът Христо Гочев. Носители на наградата са и художниците Яна Левиева, Кирил Златков, Иво Рафаилов, Стефан Касъров, Люба Халева, Капка Кънева, Милена Вълнарова, Дамян Дамянов, братята Пенко и Сотир Гелеви, Ясен Гюзелев. За носителя на Златна четка 2026 година съществените мерни единици в работата на художника са искреността и чувството. Благодарение на тях той може да си позволи играта с добрия вкус и достигането до провокации. И така разбира какво би станало, ако там, където светлината докосва материята, е студено, а там, където е сянката, е топло. Винаги обаче е воден от това как възприема светлината и я пресъздава в материала, който използва. Подобно на всепроникващата светлина, доброто изкуство за него е свобода. Затова рисува в едно медитативно по-детски състояние, в което непринудено изследва света и начина, по който тялото се движи. Случвало му се, докато рисува, да заема различни пози, за да види как стои тялото и после да направи рисунката най-достоверно. Така умее по-детски да се вживява, че за рисунките в едно от последните си творчески занимания възкликва: благодарен съм, че се превърнах и аз в котарак, докато рисувах. По-детски емоционално се раздава и го прави с средства, които хората могат да приемат, без да се почувстват притеснени и притиснати. Та нали една чисто абстрактна рисунка може да ги раздразни, понеже не я разбират. Държи на баланса, но не се страхува и от постигането на контраст. Не би допуснал да придружи един лек текст с една лека илюстрация, защото книгата би станала лека. Пред нас ще застане художник, който освен с четка може да рисува и с думи, и с натюрела на актьорите. Авторът на книгите Телогинариум и Съдържание, режисьорът на филмите Лили Рибката, Дървеното езеро и Малък голям. Творец, който има свободата да радва самия себе си. Аплодисменти за повелителя на свободния илюстраторски дух Ясен Григоров, носителя на тази годишната награда Златна четка. Наградата ще връчи отново господин Пламен Панов.
този работ. Избрах си по-нисък микрофон. Това, което усещам е, че влизам в една много хубава семейна дори общност, за което съм благодарен. Всички, които говорихте до тук, казахте много топли думи точно на общество. Аз съм, може би, най-новия, благодарение на поканата, която Манол Пейков ми отправи да нарисувам една книга, която току-що излезе, "Хората на уличните котки", която ме превърна в котарак, както така красиво го казахте. Насладих се на думите, които описват работата ми и благодаря за тях. Не знам какво по-хубаво или какво по-умно бих могъл да кажа след откриването, което направи Манол, и думите на Георги Господинов, на който дължа също една благодарност за подкрепата му, когато написах книгата "Теологинариум". Възможно е да не помня, аз се притесних да дойда и да се представя, но ето от тук казвам благодаря отново. През Марин Будаков тогава си разменихме в месенджера ни думи и Георги Господинов ми каза: продължавайте да пишете. Тази кратка форма, която се изразявате, е много силна и за мен тези думи са много ценни, независимо от наградите, които ме радват, разбира се, но тази подкрепа тогава ми беше важна. Трябва да свършвам. Да, благодаря за наградата. Мислех си, не съм подготвил реч, нямам по джобовете, мислех си какво значи една награда. Нали? Естествено е притеснението. Сега ще ме наградят, заслужавам ли, не заслужавам ли. И успях да си отговоря, и слушайки ви, и днеска присъствайки на на наградите на Христо Гейданов. Наградата е признание за разбиране. Тъй като художника не работи с думи, често, особено пък като илюстратор, е придружител на текст на литературата и се опитва да се изравнява, да достига, да се връща назад, но в крайна сметка е подчинен на думите, не е като един живописец, който прави свободна изложба. Приемам тази награда с много голяма радост, защото я приемам като разбиране за моето рисуване и за моята работа по книгата, която е вече 25-30 години с мен. Така че ви благодаря много за това внимание и продължавам нататък с по-висок микрофон следващия път. За да пристъпим към следващата част от официалното откриване на Пловдив чете, аз ще взема думите на Ясен Григоров, че всъщност се е почувствал като котарак. И ще ви припомня, че през 60-те години на миналия век големите джазмени през техните дълги вечери и нощи са се наричали Jazz Cats, джазовите котараци. И всъщност до ден днешен остава това определение за джазов котарак, когато става дума за големи виртуози, свързани с импровизацията. И друго нещо много ми хареса в думите, които прочетох за новия тази годишен носител на наградата Златна четка. И това е нещо, което само по себе си за мен отключва нещо важно. Заглавието малък, голям. Little Big се казва и групата на един от най-добрите съвременни джаз пианисти, който сега няма начин да не кажа, ще открие Пловдив Джаз Фест на 6 ноември тази година в Дом на културата Борис Христов, така че ви каня на концерта на Аарон Паркс, който впрочем кръщава своята група на името на един роман, който се нарича Little Big. Ще
ще продължим, както се досещате, към джаза и музиката, която ще се случи тук на тази сцена след малко. И тя е на едни наистина забележителни артисти, всеки сам по себе си, а заедно са наистина тържество на сетивата. През 30-те години на миналия век се започва с писането на мюзикали. Те са всъщност в основата и на създаването на така наречените джаз стандарти. Първото нещо, което се пише тогава, е текста и после музиката. Първо либретото и сетне мелодията. Дороти Паркър е била една от така прочутите либретистки в онази епоха. По-късно, през 2009 година, Венци Благоев, заедно с Мария Донева, се събират и решават да направят нещо с тези джаз стандарти, но на български език. Мария Донева пише нови текстове около прочутите английски такива оригинални. А Венци прави аранжименти, за които кани двама впечатляващи артисти. От една страна, това е маестро Антони Дончев със своето поетично и виртуозно пиано, а от друга страна, това е една наистина много вълнуваща българска джаз певица, която пее брилянтно на български език, което, уверявам ви, не е лесно. Марина Господинова, посрещнете сега носителката на награда Христо Геданов в раздел детска литература за книгата И моите кукли, Мария Донева, Венцислав Благоев, Антони Дончев и Марина Господинова. Под жаркото слънце и триемно взело горещия камък, но щом вечерта от небето се спусне, ще взема тромпета и ще седна на прага. Стига край тия стени съм се лутал, като звън на пробита камбана. Трябва да свиря, трябва да срутя тишината. Само вика да остане. Искам да гръмне горещия вятър и до край да отвори вратите. Искам да тръгне отново земята след кръстоносния марш на щурците. Искам бодливата тел пред дома ви с моята песен да скъсам. Искам съседа, който се прави на глух, да възвърне слуха си. Искам да върже своите пръсти крадеца, сърце да си купи пазача. Искам да капна от моите сълзи в окото, което ръждясва. Искам отново при нас да се върне панаира, прахта да издуха. Искам от смях да умре и от гъдел, онзи, който умира от скука. Искам над мъртвите, като на стража, до сутринта да стоиме. Искам на всички заспали да кажа, че има време да се наспиме. Трябва да свиря в глухата вечер, докато не дочуя към мене да иде гласа на 1000 тромпета далечни или на някой архангел невидим. Здравейте! За нас е голяма чест да открием Пловдив чете с джаза пее на български. С Марина Господинова, Антони Дончев
и с вечерния тромпет, който чухме да иде към нас и все повече се приближава. Ето това е Венци Благоев. Ние заедно сме джаза пее на български. Ще чуете джаз стандарти с нови български текстове, които съм написала, а пък по изключение тази вечер ще чета не само мои стихотворения, а и на лауреати на наградата Златния венец. И разбира се, започнахме с вечерен тромпет на кого? Кой е автора? Ами да! Когато зимен ден
летен ден не спира да вали, когато си смутен. Днеска деня беше между Пловдив тече и Пловдив пече, както пише на тениската на Гери, а пък Пловдив всъщност чете. И просто нямаше какво да се обърка, защото сме ние, защото сме наистина общност и мисля, че всички искаме едно и също. Искаме да се чувстваме добре, да си четем книгите и да ни оставят на мира. Летен сонет на Иван Вълев съм си приготвила, а сега при вас. Цяло лято в курорта Старинен танцувахме валс и танго. По алеите с мраморни статуи, водни каскади се разхождахме ние, стотина безделници млади, и живеехме радостно тук на издръжка, не знам на кого. Кавалерите в бели костюми, а дамите в рокли лила, се въртяхме безумно под плавните звуци на Штраус. А в пейзажите, съмно премрежени като зад пауз, се провиждаха замъци, вили, горички и китни села. Вечер в тъмни алеи се чуваха шепот, въздишки и смях. От невидим оркестър долитаха огнени ритми и зад храстите феи въртяха очи любопитни, ала феи ли бяха или лунатички, не знам. И когато попитахме: тази фиеста кой даде я? Чухме смях на сатир, безхаберници. Тук е Аркадия. И ако не е Аркадия, то поне Пловдив, който чете.
хубавите момчета, каквито има тук, преди да мръкне, аз забелязах няколко. Лошото е, че не винаги успяват да се срещнат момчетата с момичетата и живота да тръгне гладко и хубаво. Валентин Дишев има едно стихотворение, което гласи: когато разбереш какво е самотата, не ми се обаждай, това е самотата. И всички песни са любовни, защото може да става дума за липсата на любов, ама то пак е любов, когато се приготвя място за нея. Мира много хубаво ни представи. Здравейте и от мен. Следващата песен е тази, която се появи първа. И някак си почти винаги искаме да я изпълняваме. Не можете да си представите с каква болка махахме песни, защото те вече са много и са ни като деца и много ни боли, когато не достига времето да изпълним всички. Но сега ще чуете първата, която сме нарекли фалшивото наникане.
песента. Аз си мислех, че безкрайна ще е тя и не съм готова всичко да се промени, да мълчи фалшиво, да си с други вече да не съм добре. Моля те, мелодията, нека продължи. Венци, който свири на ръковина. Вижте как грижливо си я прибира. Аз винаги казвам, че аз пея поезията на Мария Донева и за мен е огромно удоволствие всеки път, когато се срещаме и правим тази красота и магия, която се случва. Венци, ти ще четеш или ще свириш? Ние му казахме, Венци, моля те, говори и ти, пък той вика, публиката са интелигентни хора, няма да говоря. Така казах. Не идвай, вече ми стига чаша вино, филм или книга. По-добре, отколкото пак да държа. Не за мен намерил си време, но не идваш, за да ме вземеш и не зная как мога да те задържа. Искам с теб да бъда, пак съм сама. Само снимки живеят с мен у дома. Не искам вече на празни надежди, любов на заем, открадната нежност. Не идвай вече, а дойдеш ли тук, остани.
Мария, ще казваш ли нещо или да започваме? Казвай. Хайде. Пловдив чете. Не, сега или никога. Сега трябва да го кажа. За някои работи трябва кораж. Това ли? Мое. За някои работи трябва кораж. В Пловдив на главната, това е за утре, време за плаж. Унес бели шатри на алея на книгата не се навизира, алея на книгата там се намира. Там книги продават, мастило се лее от жега лючи. Пред очите черне, там слънцето спряно сърдито пече. Обаче, човека като го влече, на души ли книги за него е рай. Не знам колко градуса по Фаренхайт и колко по Рихтер Шпонхойер и Карник. По чатрата е меко казано парник, блестят за примамка заглавия нови, на пет господин в кошовете рови и ценност безценна открива с отстъпка. Книжаря потръпва от радостна тръпка, направила удар, но слънчев уви. Все пак търговията някак върви, прииждат дечица, рисуват рисунки, по Мая Дългачева букви и цунки и майки, които прилистват поезия. Красива старица, виж, внука й, Глезия, държи я за лакътя, носи вода. Една поетеса пристига. И да, 2 броя читатели вече я чакат. Маришките чайки прелитат и крякат, Марица е близо, морето далеч. Една стройна бабичка от Челопеч издирва за билките, дето от Требен. Виж облаче бяло, но шансът е дребен. Все пак доброволците търсят чадъра. Колежките правят и там дъра-бъра, а 5 мафиотки библиотекарки подготвят комплот с книжарките жарки. Живота кипи и асфалта потича, но който дълбоко и вярно обича хартията, книгите и да чете, щастливеца, който отглежда дете, самотния, който си търси компания, с тях книгомана, обхванат от мания, на здравия разум веригите чупят, минават през пъкала, книга да купят от първа ръка и с точност го знам. И аз съм от тях. И аз също бях там. Там ще се видим. Аз мисля да си кажем всички хубави работи бързо, защото те ще си тръгнат. Няма. Ще останат само най-верните. Най-верните. Двама. Айде, нищо няма да си пазим. Отново пада вечер, отново си далече. Ще бъдеш ли с мене? Кога? Не искам да те плаша, но тази обич наша ми носи вместо радост. Така
Отново пада вечер, отново си далече. Ще бъдеш ли с мене? Кога? Не искам да те плаша, но тази обич наша ми носи вместо радост тъга. На мене ми отива да бъда по-щастлива, по-малко да тъкувам, по-често да празнувам. Да, много време мина, година след година. Очаквам да ми кажеш кога. Perhaps. Quizás. Това беше какво? Най-щастливата песен за нещастна любов. Така ли беше? Да. И още е така. Да? Да? Чайките ги чуваме, но птичките спряха. Аха. О, понеже е тъмно, може да ви видите бухала. А това е бухала на Мария. Ти си го извади. Имах си любовна, тайна и покрита с прах.
преди 9-та година, 26, колко беше? 17 години, Борис Христов ме покани да направим концерт за неговото награждаване. Тогава беше в амфитеатъра, в античния театър, как се казва. И направихме една формация с Джанис Харингтън и Антони, и точно тази песен я изпълнихме с Петю Момчев, Secret Love. Предполагам, че ти си я чула тогава. И тя беше там, в публиката, а ние с Антони на сцената. Божана ни се довери и направихме едно шоу, така като си спомням, оттам някъде тръгнаха нещата. От това обаждане на Борис Христов и разбира се от нещата, които Мария започна да твори. Много се радвам, че сте тук и този фестивал е много важен и за българския джаз, не само за литературата. И ние сме един вид поети. Нали, Антони? Без китарите. Пак сме поети. Тази песен се нарича "Една минута лято". Слънцето блести, за теб залязва в яркото небе, в косата ти златистите лъчи, от блясъци щастливи.
стихотворение, приготвено от Петър Анастасов, обаче когато го чета, то не ме подсеща за Петър Анастасов, а за някой друг, който го обичаше и сигурно много от вас са го чували. И сега ми се струва, че е много подходящ момент да го чуем още един път. В полунощ ще си взема трикракото столче и ще седна край Млечния път. Аз опитах от всички наслади и повече не желая да служа на своята плът. Поживях на земята, за нищо не плача, само дето пропуснах да бъда щастлив. Но ще бъда, навярно. Когато палача се надвеси над мене добър и вежлив, и навярно, под лудата лунна секира ще усетя в един възхитителен миг, че човека се ражда, когато умира. И с това е безсмъртен, с това е велик. Аз отвикнах от близкия край да се плаша. Много свои неща не довърших до край, но до край ще изпия отровната чаша, а пък вие решавайте ад или рай. А сега ще запаля цигара от горест, обгорен от поредната земна беда, и ще хвърля кибрите на клечка отгоре, а пък долу ще мислят, че пада звезда. Леглото с ароматно кафе. Започва хубаво дългия ден с любимото ароматно кафе. Макар че си го замислил добре, ти не си за мен, не си за мен, не си за мен. Подушвам май, че приготвяш обяд. Отчаян си, щом приготвяш обяд. Това е странен и паметен ден. Опитваш всичко да върнеш назад, дори рискуваш да сготвиш обяд, но не си за мен. Измисляш изненади, дори подаряваш ми цветя. Изпълнен си с идеи добри и очакваш да ти простя, но ти ме лъжеш за втори път и даже не си смутен. Тук номерата ти не вървят, не си за мен, не си за мен, не си за мен, не си за мен. Поръчваш ми ароматен коняк с прозрачния ароматен коняк. Завършва хубаво летния ден с чудесния ароматен коняк.
лъжеш за втори път и даже не си смутен. Тук номерата ти не вървят, не си за мен. Не си за мен, не си за мен, не си за мен. Искам да ви кажа, че за нас наистина е удоволствие. Благодаря за поканата. Желая ви прекрасно време, защото то стана прекрасно и сега. Гери, много те обичаме. Ето, мисля, че дойде време за последната песен. Не знам какво да ви кажа за нея. Има хиляди имена, много текстове, на всякакви езици. И на български има 2 текста, за които знам. Този е на Мария. Тик-так, тик-так, тъна никакъв чук. Пролета ще е тук след 15 минути. Сред виелици люти вече път си пробива за червена красива. Пива чай в кафенето, позатоплена ето, приближава към къщи, с любопитство поглежда. Ах, чудесно изглежда, весела и учтива, без причини щастлива. С крак игриво ще тропне и вратата ще хлопне. Тайна тя ще ти каже нещо хубаво даже. Сигурно ще се случи, първи ти ще научиш. Пролета наближава и света заслужава да подскочиш, да кихнеш, просто да се усмихнеш. Любов, любов, настоява Капчук. Пролета идва тук, стига спа, време няма. Както си по пижама, телефона вдигни си, на кого избери си и предай новината. Щом измием стъклата, щом отметнем завивки, щом си сложим усмивки, пролета идва вкъщи, без звук, без глас. Щом влезе у вас, за миг в покой, светът става твой. Като капка вода, като шал в студа, като час, като ден, като остров зелен. И вечеря навън, и целувки, и смях, и следобеден сън, дълга партия шах. 2 реда от стих в тетрадка с поле, да наникане тихо или 100 от лале. Малко вятър от юг, малко страх, малко смях. Пролета идва тук с единствен замах. И водите текат, и светът се върти, и владееш света точно ти, точно ти. Тик-так, тик-так, тъна никакъв чук. Пролета ще е тук след 15 минути. Сред виелици люти вече път си пробива за червена красива. Пива чай в кафенето, позатоплена ето, приближава
наближава към къщ, с любопитство поглежд, ах чудесно изглежд, весела и учтива, без причини щастлив, с крак игриво ще тропне и вратата ще хлопне, тайна тя ще ти каже нещо хубаво даже, сигурно ще се случи, първи ти ще научиш, пролета наближава и света заслужава да подскочиш, да кихнеш, просто да се усмихнеш. Тик-так, тик-так, настоява Къпчук, пролета ще е тук след 15 минути. Малко вятър от юг, малко страх, малко смях, пролета идва тук с единствен замах. И водите текат, и светът се върти, и владееш света точно ти, точно ти. Тик-так, тик-так. Благодаря ви. Мария Донева, Антони Дончев, Венци Благоев. Джазът пее на български. Благодаря ви много. Да си пожелаем да четем още повече. Аз съм сигурна, че всички четат много.